Блокада около района на Александровска болница в София. Причината – намерени бойни гранати. Повече подробности сега ще ни каже Десислава Георгиева. Деси, здравей, слушаме те. Добър ден. Блокадата вече е освободена, защото сапьорите от собата са извадили от, доколкото разбираме, таванско помещение, две гранати и димки. Те са били в стаята за гражданска защита. Но нека да чуем какво ще ни каже шефа на болницата, Костадин Ангелов. Добър ден, кажете ни какви са тези гранати, в какво помещение са били, защо сега ги намират? Както казах и на вашите колеги, получих сигнал от нашите охранители сутринта за наличието на боеприпаси на таванското помещение на клиниката по алергология. Веднага сме реагирали съгласно нашите утвърдени планове за действия в такива ситуации. Евакуирали сме сградата, осигурили сме на пациентите други болнични легла, уведомили сме институциите. Извинявайте, понеже това вече го знаем. Въпросът е, това помещение експлоатирано ли е, проверявано ли е от пожарната, кога тези гранати се появяват в него, или е старо помещение неизползваемо, в което сега изведнъж някой ги намира? Това помещение не се използва, то е затворено от пожарната. Преди 10 или 12 дни имаме обиколка с нашите служби и с пожарната. Такива неща тогава не са намерени. И как са попаднали тези гранати? Вижте, в момента сме информирали органите, които водят своите разследвания, така че аз не мога да ви кажа какво се е случило. Ние сме действали съгласно нашия план. В момента, в който имаме такъв сигнал, да осигуриме сигурността на пациентите и на екипа, който работи в сградата. И това сме го направили. Благодаря ви. Нека да чуем сега какво казаха и пациентите, които са били евакуирани рано тази сутрин. Еми казаха да се евакуира ви. Как така да се евакуира? Еми всички да излизаме. Минаха там лекари, ги минаха там от охраната и казаха всичко бързо излизайте, излизайте. Да се изнася ви. А вие защо сте тук в клиниката по алергология? За разблуката, ама да влизаме да му правят изследването и излизайте всички. Лекари, пациенти, всичко излязваме. То даже някои бяха лекнали, така разправяха, както са били по пижами. По пижами, такова и не излязваха. Кой кой грабнал дрехи и излязваха и това. И сега са ни настанили временно в гастрологията. Вие сплашихте ли се? Еми, нормално. Всеки се плаши, като казват бягайте. Полицаи ли ви предупредиха или лекарите? Персонала ми предупреди. Лекари, сестри и санитарките. Даже помагаха на по-възрастните да се обличат. Как точно гранатите и димките са попаднали на тавана на клиниката по алергология на Александровска болница? Сега това е предмет на разследване, а ние продължаваме да следим какво ще се случи тук. Информация на Десислава Георгиева. Благодаря ти.